Село Старопатица оглави тази годишната класация за най-единодушно село в Северозапада на първи тур от местните избори. Кметът разби рекордите за най-добър изборен резултат и то без нито един агитационен плакат. Какво успя да убеди хората? Разказват Марина Цекова и Росен Илиев. Старопатица патици няма. Но селото има друг, истински повод за гордост. С над 90% подкрепа, приз за най-желан кмет в Северозапада грабна Николай Николов. Аз сега от вас разбирам, че съм най-подкрепяния в цялата област. Безпартиен, ще управлява четвърти мандат. Кметът трябва да обединява хората, той не трябва да ги разделя, защото партиите се опитват да разделят хората. Аз за това се явявам без партии. Кметската работа го научила да помага и на хората. Решава съм семейни свади и така. Всичко съм правил. Със своите 90% подкрепа затминал и бургаския кмет рекордьор Димитър Николов. Според Милка, бургазлийката в селото, това не е случайно. Аз не познавам оня кмет, познавам се нашия кмет. Ако има много средства, бюджета, ако е много, ще има още по-хубави промени в селото. А със съпруга на Милка, кметът захванал да пише историята на Старопатица. Решили са да запишат и легендата как старопачанки мазали петите си с патешки трътки, за да не задират момците сръбските моми. Ще отбележат също, че това село е по-различно от другите. Няма кражби, няма... Няма такива убийства, изнасилвания, кражби, животни, товарене, биене на старци, убиване. Това нещо въобще като те от друга държава за нас. За четирите си мандата прокарал вода и път, построил детска площадка и пенсионерски клуб. Държи да ни покаже най-голямата си гордост. Отнело му 10 години. Това е първият църковен храм, който е построен в селото. Допреди това селото не е имало църковен храм. Вярата ли е спасила Старопат? Вярата е спасила и ще я спаси. Убеден е, независимо, че за последните 7 години тук са се родили едва 2 деца. Не работиш чудеса, но ако разполагаше с всичките пари на света, тук щеше да изпълни едно единствено желание. Ако може да върнем по някакъв начин хората, това бих направил.